Здравейте! Отново сме с рубриката Задай въпрос от предизборния блок на политическа партия ГЕРБ, в която гражданите задават своите въпроси към експерти и кандидат-депутати на ГЕРБ. Днес с нас е Доброслав Димитров, който ще даде своя личен видеоотговор. Доброслав Димитров е завършил финанси в САЩ и работи в сферата на високите технологии. Доброслав Димитров е кандидат-депутат от листата на 25 МИР в София. Първият въпрос е от Петър Калчев. Той пита: каква е позицията ви относно безконтролното следене на данни в интернет? Първо бих искал да благодаря за въпроса и направо по същество. Накратко, ГЕРБ е против безконтролното следене в ДАНС, в интернет от страна на ДАНС. Не може да нарушаваме правата на всички хора с презумцията, че някои от тях биха нарушили закона или имат намерение да го направят. Единственото изключение би могло да се направи, когато става дума за изключително тежки престъпления, които е необходимо по-бърза реакция. Тогава може би има резон да се проверява тази кореспонденция. Всичко останало би било довело до един такъв контрол, който е по-скоро близък до страни, които демокрацията не е в техните ценностни системи. Благодаря.